Как биха изглеждали известни исторически личности според изкуствен интелект? Здравейте, аз съм Мишо и докато обсъждахме каква раса е била Клеопатра, извадих тази интерпретация, което е било на базата на тази скулптура тук, което не е направена в присъствието на Клеопатра. Вие разбирате ли, че всяка една скулптура или статуя от класическия период е творческа измислица? Но just for fun, according to AI, ето го. Освен ако са направили някаква формичка или каст за неговото лице и са произвели тази скулптура стотици години по-късно, не знам защо са го облекли с пуловер от H&M. Ван Гог, естествено, е по-близо до истината, защото той е, нали, поне нарисувал себе си. Това, което малко ме обърква за изкуствен интелект, е, нали, уж трябва да му даваме така наречените скучни задачи, които човечеството не иска да ги върши, и за нас да останат забавните неща, като рисуване и пеене и правене на музика. Ето тук статуята на Свобода. Макар че аз не знам дали е базиран на истински човек. Ето тук интерпретация на Мария Антуанет. Ако така го ще изглежда в реалността, художника на тази картина със сигурност са му отрязали главата. А Александър Велики са го направили като голям сладорез, я виж. Значи, ако наистина изглежда така, нищо чудно, че е била такава голяма историческа личност. Само с един поглед към такъв човек, вярвам му. Ето кой ще е най-египетска принцеса. Аз няма да се очудя сега, ако някакви хора викат, че е била бяла. Ей, това е византийска мозайка, която показва Манса Муса, който е бил африкански крал през 14 век, уж най-богатият човек в света ever, по-богат от сегашния Джеф Безос. Естествено са му направили голяма усмивка. Това е единственият образ на Уилям Шекспир, който съм виждал. Тук няма изненади, малко такъв Стив Джобс вайбс. Покахонтас, май ще има обидени тук. Ей, истинският Дракула. Изглежда като ония актьор, който играе Дарт Вейдър.